Колко често ти се е случвало да гледаш някого и да си кажеш: защо и аз не мога така? Ще призная, че бях така досега. Да се опитвам да бъда като другите. И знаете ли какво? Вече ми писна. Създаването на видео е точно като реденето на пъзел. Имаш частите, които трябва да сглобиш, за да получиш едно цяло. Уменията обаче са нещо, което добиваш с метода проба-грешка. А най-важното, когато правиш това, което ти харесва, е усещането да искаш да се научиш да го правиш. Вдъхновението от други създатели, филми, музика, игри е задължително, за да мога аз и всеки един да се развива. Тук идва тънката граница между това да се взаимстваш от нещо и едновременно с това да го представиш чрез своя поглед, а не да изимитираш видеото. Така едновременно всеки един човек може да покаже собствената си креативност и да представи информацията от своя гледна точка, като заиства идеи за кадри, за по-увлекателно разказване на историята си. Когато става въпрос за прогрес, винаги е добре да чуеш съвет или насока. Например във фитнеса. Няма значение колко си напреднал, защото винаги можеш да научиш нещо ново. Било то за правилната форма на упражнение или за по-добър начин за постигане на целта ти. Но е важно да разбереш едно. Само ти знаеш какво е най-добре за теб. Съветите са полезни, но не всички методи ще работят конкретно за теб и за твоята ситуация. И ако усещаш, че някой съвет няма да проработи за теб, е най-добре да го пропуснеш. В крайна сметка ти си този, който най-добре познава себе си. И като за финал, не е важно да се опитваш да създаваш като някой друг. Не спири да се вдъхновяваш и да взимаш идеи, но представи историята по своя начин. Защото важното не е да бъдеш перфектен, а постоянен. И да се учиш от грешките си и да продължаваш напред. Благодаря ви, че гледахте видеото. Ще се видим в следващото. Чао!